Здравейте! Днес ще си говорим за създаване на изображения с помощта на изкуствен интелект, който е локално на нашия компютър. За целта аз ще използвам Windows операционна система, но ако някой от вас желая, може да използва и Linux. Абсолютно всички софтуери, които ще ви покажа, и всички модели работят и на двете операционни системи. За целта моят хардуер е видеокарта NVIDIA 4060 с 8 ГБ RAM, което е абсолютният минимум за създаване на такъв тип изображения. Софтуера, който ни е необходим, е ComfyUI. Това е нашия фреймворк, в който ще работим и в който ще изпълняваме, ще създаваме изображения. Сайта е confyui.org. Оттам трябва да свалите ComfyUI за Windows. След като го инсталирате, той ще е с последната версия на всичко апдейтнато. Пускате ComfyUI и отивате на сайта на Z-Image, от който трябва да свалите въпросните модели, които ние ще използваме за създаване на нашите изображения. Абсолютно всички линкове ще ги кача в описанието на видеото, така че ще можете съвсем спокойно да ги свалите от сайта. Това, което тук е важно, е да погледнете къде ще бъдат запазени въпросните модели, защото в директориите на ComfyUI ви трябва да поставите всеки файл в съответното място. Тук е описано, може да видите къде точно кой файл отива и това са файловете. Те са около 20 гигабайта, може би малко повече, малко по-малко, горе-долу толкова. Това е модела, с който ще работим. Моделът е на Qwen, той не е цензуриран. Абсолютно всичко е възможно да бъде създадено с него. Включително и знаменитости. Естествено, ни трябват и другите файлове. За Diffusion модела съм избрал модел, който да пасне на моята видеокарта и него ще го кача в линка, защото този е голям и за 8 ГБ RAM според мен няма да тръгне. Дори и да тръгне, ще трябва ComfyUI да използва физическата памет на компютъра, което ще забави процеса в пъти. Последният файл, който е важен, това е SafeTensors файла. Той е от ComfyUI, просто от тук може да го свалите и да го поставите в VIE директорията. На сайта на Z-Image ни показват какво е възможно да бъде генерирано, но за това ще говорим малко по-нататък. След като вече имаме свален и инсталиран ComfyUI, той изглежда ето така. На него аз съм качил workflow-то, което ще споделя с вас, и съм взел един промпт, който е от интернет. Той е пример за това как NanoBanana на Gemini може да генерира едно изображение. Аз го използвах, за да ви демонстрирам как успява да се справи този модел. Ето виждате тук. Аз използвам на Z-Image модела, който е Q8, който работи много добре на моята видеокарта, която е само 8 ГБ RAM. Съответно модела SafeTensors на Qwen и VIE, както ви показах оттам, на AE SafeTensors. Това изображение бих казал, че е с много добро качество. Промптът е сравнително кратък. Ще ви го покажа да го видите как изглежда.
в случая тук работя само на английски, защото тези модели, не всички от тях са многоезични. Затова най-добре, когато решите да правите, да създавате изображения, да въведете промпта в някой модел, който разбира български език, и да му кажете: генерирай ми промпт, който е на английски език. Както виждате, за само 90 секунди на моя хардуер, който е сравнително слаб за генериране на изображения, генериране на толкова качествено изображение отне само 90 секунди. Бих казал, че има невероятни детайли на изображенията. Ако обърнете внимание на снимките, те са толкова детайлни, че чак човек не може да повярва, че това е правено с изкуствен интелект. Как може да правите и да създавате изображения? Защото тези промптове, ако напишете просто направи ми нещо с едно изречение, на практика моделите не се справят много добре. Затова трябва да използваме някой изкуствен интелект, който да ни генерира промпта и този промпт да го подадем на модела. В случая аз използвах два подхода, като единия подход дадох на локалния изкуствен интелект, който имам на моя компютър, Олама, му казах да ми напише промпт на английски език. Винаги указвайте какво точно искате като изход за създаване на изображение за плаж Гърция, спокойно море. Искам да има възможно най-много детайли. Това го казвам, за да може модела да ми напише възможно най-дълъг промпт и най-детайлен промпт за това какво изображение да се получи. Съответно, взех този промпт и с него генерирах изображението. След малко ще ви го покажа. Другия вариант е да се подаде промпт на някои от големите модели, например на Google Gemini, като даже, както виждате в случая, съм използвал Gemini да ми напише няколко промпта на английски език за генериране на изображение на тема изкуствен интелект. Както виждате, Gemini ми дава 5 промпта. Ще видите след малко какъв е резултат от тези 5 промпта. Те са достатъчно детайлни, за да може да се създаде изображението. Това са двата варианта. Или да използвате някой от моделите, може да използвате ChatGPT, може да използвате Gemini, DeepSeek, който пожелаете. Всичките големи модели, те никак не са малко, ще ви генерират достатъчно добър промпт за създаване на изображение. Като съответно трябва само да му кажете какво точно искате. Добрите модели като Gemini разбират и от толкова. Това е едно изречение само, но той ме разбра напълно, без да задава никакви въпроси, и ми генерира достатъчно добри промптове за създаване на изображение. Сега ще ви покажа какви са изображенията, които създадох, и какъв е резултата от създаването на изображение. Това е първото изображение. То е на Taylor Swift. Въпросното workflow, което идва с Z-Image, е за създаването на Taylor Swift. Обърнете внимание колко много детайли има на заден план и как те са замъглени. Колко добре се е получило пресъздаването на Taylor Swift върху някаква сцена, която е може би в Лас Вегас. Следващата снимка е просто на една жена. Промпта го взех от един сайт, който има достатъчно много такива
промптове за да генерират някакви изображения. Те са просто рандом подбрани, но обърнете внимание как абсолютно всичко е съобразено и много трудно може да разберем, че това е изкуствен интелект. Наистина качеството е много добро. Следващата снимка пак съм взел от един сайт, на който има страшно много такива промптове. Може да си играете с тях, но тук забележете колко детайлно се вижда пушека под гумите на колата, който всъщност то не е пушек, то е прахта от пясъка, който се вдига, как пътя тук е направен така, че е замъглен, все едно има движение, детайлите за самата кола, залеза, който се вижда зад гърба ни, всъщност това може да е и изгрев, няма значение, с облаци, с пътя в пустинята, който се извива. До най-малките детайли модела успял да се справи. Тук го накарах да направи някакъв промпт, който взех за някакви звездни галактики, но явно в промпта е имало и някаква жена, която трябва да бъде изобразена, затова може би модела го е изобразил по този начин. Тук трябваше да направи робот, който да преподава на студенти, но както виждате, по-голямата част от лицата са деца, но въпреки това той може би ме е разбрал като студенти, ме е разбрал за ученици, защото когато съм му го писал, то най-вероятно при превода се е изгубило. Въпреки това се е получило доста добре. Забележете колко детайли има робота и как светоосенките и абсолютно всичко е направено просто наистина много добре. Това е въпросната снимка, за която промпта генерирах през Gemini. Бих казал, че снимката е невероятно детайлна и много добре изпипана. Водата, вълните, самия пясък с формите по него, от мидите, самите миди, камъните, всичко на заден план. Детайлите са невероятни, включително и, както виждате, лъчите на слънцето, които са изобразени много добре. За създаването на такъв тип изображения най-добре е да използваме някои от големите модели, като Gemini, ChatGPT или който и да е там. Може и Grok на Елон Мъск справя се много добре. Въобще големите модели се справят много добре с създаването на детайлни промптове за създаване на изображения. Тук още един промпт, който съм взел от някой сайт. Пълно е в интернет с такива сайтове, които предлагат готови промптове. Това е изображение на тема фентази с някакъв подземен град, хубави детайли, красиво изглеждащ. Цветовете също са много добре подбрани. Ето още един такъв, който е всъщност за подводен град, заедно с делфини, акули или китове, каквото и да е това. Този промпт беше предназначен за създаването на реклама на даден продукт. Като идеята е да се използва този промпт, който е на чаша кафе, което всъщност още е горещо и се вижда как се дига парата от кафето. Много ефектно, много добре направено. Идеята е, че тук може да се подстави някакъв текст, като модела се справя добре с текста, или някакво лого и да се сложи върху чашата, за да може да се използва с рекламна цел. Това е всъщност много добре генерирано изображение за някакъв компютър, който има някакъв маркетинг, но както виждате, абсолютно всичко е съобразено детайлно, дори лаптопа изглежда като истински, въпреки че определено си личи, че е правен от изкуствен интелект. Това е още един промпт с рекламна цел. Идеята е тези шишета да се надпишат или да им се сложи някакъв цвят. Това може да се добави допълнително и да се инструктира модела какво точно
да се направи, или съответно да се вземе изображението и да се редактира с Photoshop или някой друг редактор, да се добавят съответните рекламни материали. Тук съм използвал някакъв от тези готовите промптове за просто създаване на някакво изображение, което бих казал, че тук изкуствен интелект се е справил много добре, позиционирал е хората, вижда им се в мониторите, вижда се какво виждат на лаптопите. Наистина лаптопът е един и същ за всичките, но въпреки това е направено много добре. И хората като цяло са с по 5 пръста на ръката, въобще няма някакви аномалии, които се виждаха при старите модели. Всичко е много добре направено и снимката изглежда наистина професионално. Тук е още една снимка на плаж. В случая някаква жена, използвал съм пак някои от готовите промптове, ходеща на плаж, дори и сянката е направена прекрасно. Все едно наистина е снимано с фотоапарат. Тук има още една жена, която разхожда куче, но всички забелязваме от пръв поглед, че кучето не върви в същата посока или поне кучето е спряло и трябва малко човек да си поиграе с параметрите на модела, за да може да се оправят тези неща. Ще ви покажа по-късно какво се получи и какво успях да постигна с промяна на параметрите на модела. Ето още една снимка на една къща в гората, есенно време, която бих казал, че наистина изглежда много добре. И пак има страшно много детайли и всичко е съобразено много добре с това как точно би трябвало да изглежда една къща в гората. Зимен пейзаж с борове, с върхове, с снега, даже има и, вижда се и партина в снега, как някой е ходил, животно или човек, няма значение. Летен пейзаж на планини, зелени, цъфнали цветя, може би пролетен, рекичка, всичко направено до най-малкия детайл. Това е някакъв бекграунд, който съм го накарал да направи. Това е просто изображение, което взех от един готов промпт. Поиграх си малко с този промпт, като му казах да замени хората, да го промени от другата страна. Ето друг човек тук е сложил, но пак очилата са същите, монитор е същия, просто е завъртян на другата страна. Ето друга жена, пак са тези очила. Тук си личи, че очилата не й пасват много добре, но това са детайли, които могат да бъдат доизпипани. Ето още един готов промпт, който ми генерира извънземно, което работи на машина с тези, които се пускат стотинки. Този промпт пак го взех от някои от сайтовете. Колите изглеждат много детайлно, много добре, всичко е съобразено. Искри излизат под гумите, което не е много реалистично, защото няма как да излизат искри под гумите, но е направено. Тези двете коли са на фокус. Те са много добре изглеждащи, с невероятни отражения, повърхностите са добре направени, всички коли на заден план, включително и хората и сградите, всичко е замъглено, така се едно фокусът е преместен точно върху тези две коли и те се състезават. Това е идеята, че двете коли се състезават. Тук може да окажете точно какви коли да бъдат, дори цветовете, всичко може да бъде подобрано, но бих казал, че тази снимка, това изображение е много добре направено, включително и мокрия асфалт, който е направен с светлосенките и с всичко както трябва. Това е още един готов промпт, който взех. Ако не бяха отзад тези роботи, охранители, които държат М16, което е малко странно, те ако са роботи ще държат някаква футуристична пушка, но тук в случая моделът е решил да им сложи такова оръжие, познато оръжие от 20 век. Но трона, жената, отзад дори картината, ако искате, са направени много добре. Това е едно изображение, което трябваше двата Елена да дърпат шейната и да са отпред пред Дарт Вейдър. Но
бих казал, че загубих около 1 час да се мъча да постигна някаква снимка, която да е добре направена от към композиция. Двата елена да са отпред, шейната да се вижда и те да теглят тази шейна. Не ми се получи, но съм сигурен, че ако си поиграя с параметрите на workflow-то, ще ви покажа след малко, може да се получи хубава снимка. Това е пак едно изображение, което съм избрал от готов промпт. Бих казал, че се справя доста добре. Наистина много си личи, че това е изкуствено, но може би това е идеята на промпта, че е в стил фентази. Това е някакъв телефон, който има някакъв футуристичен екран, на който се виждат някакви неща. Той е някъде върху някакви планини или това са може би мънички, някакви камъчета скали. Много хубава снимка, много добре изглеждаща, добре подбрани цветове. Още един пейзаж, този път на нещо като Гранд Каньон, само че има река. Ето го този първото изображение, което Gemini ми беше генерирал, за което Gemini беше генерирал промпта за някакъв футуристичен мозък. Това беше първото от 4-те или по-скоро от 5-те изображения, което исках да ми генерира Gemini за изкуствен интелект. Това е второто изображение и ще ви покажа след малко. Това изображение стана много добро, но тук, ако ви прави впечатление, ръката не е коректно направена. Тоест има два палеца, вместо тук да е всъщност котрето. Другата ръка е направена добре, не се вижда четвъртия пръст, но така са добре нещата, т.е. предполага се, че той просто се закрива от другите, докато човешката ръка не е добре направена. Тук си поиграх с параметрите на workflow-то и успях да докарам до снимка, която е на нормална ръка, човешката ръка. Ще ви покажа след малко. Това е следващия промпт за изкуствен интелект. Пуснах го два пъти, двата пъти ми показа различни файбър мрежи с някакви светещи точки, което е свързано с изкуствен интелект. Тук ми е направил нещо, което пак съм го взел, това са тези 4-те от Gemini промпта. Не знам каква е идеята, може би по-скоро идеята е, че робота рисува върху платното. Пак е добре направено. Тук има един робот, който натиска "Аз не съм робот" на компютъра. Естествено, детайлите не са достатъчно добри и може да се постигне много повече, но и това е доста добре се е получило. Ето следващия промпт, който съм накарал изкуствен интелект да го направи. Тук е завъртял не човешката ръка, но пък е добавил друга човешка, което не беше целта. След което пак го накарах, той пак ми направи два палеца, след което едната ръка поради някаква причина я направи да е човешка, пак е с 3 пръста. Между другото, тук не знам да ви прави впечатление, тя пак е с 3 пръста, не е с 4, а т.е. с 4 пръста, не е с 5. Тази вече е с коректния брой пръсти и коректната ръка от другата страна, но пък не е изцяло на изкуствен интелект. Тази пак е объркал тук работите с двата палеца и накрая последната снимка, която успях с посредством параметрите да я накарам да изглежда точно по този начин, по който трябва да бъде. Виждате всички пръсти на изкуствен интелект, виждате всички пръсти на човека и те са коректните пръсти. Сега ще се върна на ComfyUI, за да ви покажа всъщност какво точно имам предвид под смяна на параметри. Това, което в случая аз сменям и има някакъв ефект, е въпросните стъпки, параметъра Steps. Колкото повече го увеличавате, толкова повече се забавя изпълнението, защото това са стъпките, през които модела преминава, но оптималният брой стъпки
може да накара модела да направи оптималния резултат, който ние искаме да постигнем. Това може да го увеличавате колкото си искате. За намаляване може да го пуснете на 8, но под 8 вече са прекалено малко и вероятността модела да докара някакви аномалии, като например 5 пръста, които да са 5 палеца, или пък 7-8 пръста на една ръка, или пък ако не е ръка, тя да изглежда като крак. Въобще такива аномалии са от малкото стъпки. Затова тук това е параметъра, който аз пипам. Естествено има и други, но в случая няма да ги коментирам. Може да намалите разделителната способност, ако искате да е по-бързо, но ако не искате да променяте нищо, то е достатъчно бързо. 90 секунди за генериране на изображение е супер малко. Това е, което всъщност исках да ви покажа. Как става генерирането. Натискате бутона Run. Тук се появява в опашката. След еди колко си секунди, в случая 90 секунди, се появява изображението тук и тук. Следващото изображение се появява в... Това слиза надолу и се появява тук. Готовите изображения може да ги намерите в директорията Output на Confi.ui, където сте го инсталирали, и съответно да ги свалите. Генерира PNG файлове, които са с 1280 на 1280, добра разделителна способност. Това беше всичко от днес за мен. Благодаря ви за вниманието.